Винаги идеите, които имам за нещо, ми се струват идеални някъде около 3 часа вечерта, обаче на другия ден, когато дойде време да направя това и да снимам клипа, всичко ми се струва толкова много ничево. Много готов съм. Здравейте, скъпи внучета! Как сте? Напоследък не се чувствам изключително добре. Не знам точно коя е причината, не знам защо е така. Впоследствие ще разбера, но когато човек не се чувства добре, всякакви симптоми на всякакви неща могат да се лепнат върху него и да избият. Та мен ме избина едно много неприятно чувство в последните 2 седмици, което се моля на Господ просто да не го преживявам. Поне не в близките 40 години. Преди 10 дни почина една жена, един прекрасен човек, за който аз разбрах, че съществува чак когато разбрах, че е починал. Обаче моята реакция на тази новина беше толкова опустошителна, до такава степен, че не бях на себе си последните няколко дни. Въпросната жена почина от рак и остави зад себе си 7 деца. Последствие ме удари изключително силно това нещо и започнах да плача дни наред, сякаш това е моята майка, но в последствие, замисляйки се за нещата, аз осъзнах, че всъщност плача, защото не искам и аз да го преживявам това нещо. И тогава започнах да си задавам един въпрос. След като гледах всичко за тях и за нея в Twitter, в Instagram, в Facebook, аз си зададох въпроса: къде отива душата? Казах си, не може този прекрасен човек просто така да изчезне. Гледам всеки един нейн твит, с колко любов го е написала. Показва колко обича децата си. В един момент този човек изчезва. Вече го няма и не е на нашата земя. Тялото му е тук, но него го няма. И тъй като съм разговарял с изключително много хора в последните 2 години, откакто живея в София, повечето от тях казват, че човек е създаден от атоми или не знам си какво и той просто изчезва. Умрем ли? Няма нищо след това. Аз съм изключително духовен човек. Всеки човек има своя истина. Вярвам в едни определени неща. Гледайки един нейн твит, в който тя говори за най-малкото си дете, гледайки с какво обич е писал всяко едно нещо, аз си казвам, не може този човек просто така да изчезне. И започнах да правя проучване за това всъщност къде отива душата след като умрем, и знайки, че може би не на 100% ще бъде доказана моята теория, аз все пак го направих, защото никой от нас не знае какво има там, но много хора, които познават, които виждат и които са предсказали страшно много неща, казват това, в което аз лично вярвам. Душата продължава да живее и тя живее на едно по-хубаво място. Та теорията, която аз развих, моята истина, и пак казвам, че не е задължително това да е вашата истина. Всеки човек си има своя истина. Вижте каква е моята идея и поглед над нещата. Цялата идея на това, което искам да кажа, е, че всичко съществува. Така че нека разгледаме съществуването като една отделна единица. Тази точка е съществуването. Абсолютно всичко, що го има, е съществувано. Сега нека разгърнем съществуването малко по-подробно и си го представим така. Всяко едно нещо, което го има, съществува. Независимо дали е живо същество, дали е предмет. Ако то е на лице, значи съществува. Съществуването има физически сфери и ако трябва да си ги представим, те представляват кръгове, които са един в друг. По вселенско правило, всяка една сфера е успоредно равна на друга, което ще рече, че ако тук имаме една сфера и тук имаме още една сфера, тези сфери се въртят по един и същ начин в Вселената. Например, ще ви дам един много прост пример с една бутилка вода, която сме изпили. Ако това прилича на бутилка вода, аз съм кон, но все тази. Изпивате тази бутилка вода и я изхвърляте в коша. Това означава ли, че тази бутилка вода спира да съществува, въпреки че нейното предназначение е изтекло и вие сте я изхвърлили? Не, тя не спира да съществува, тя влиза в коша, където някой я взима и я рециклира. Тя не изчезва за нищо на света. Бива използвана за друг предмет или пък от нея пак е направена бутилка и тя отново влиза в употреба. Това нагледно е как тази сфера работи. От продукт, който се използва, до неговото изхабяване и изхвърляне, до неговото рециклиране и стигаме пак до момента, в който той бива употребяван. Това означава, че тази бутилка никога не се губи. Тя продължава да съществува и винаги ще съществува, въпреки че, да речем, по наш начин е умряла в този момент. Мога да ви дам още няколко примера, които ще ви покажат, че едно нещо не изчезва, ами се върти по абсолютно същия метод и се случва абсолютно същото нещо с него, но няма смисъл. Ако трябваше тази бутилка да изчезне, аз искам да задам въпроса как ще стане това. Защото докато имаме един от най-сигурните източници за съхранение, или още по друг начин казано човекът, този човек няма как да забрави, че тази бутилка е съществува. Пряка магия няма. Няма как някой да дойде и просто да ти махне тази бутилка от главата и да ти каже: какво правиш, брат, спомняш ли си какво си направил преди 5 минути и ти си пил вода от бутилката и си спомняш, че водата е летяла във въздуха и нямало никаква бутилка. Това няма как да стане. Ако тя изчезваше, трябваше Вселената просто да я затрие от спомените на човека. Както казахме, това вече няма как да стане и просто
нейното съществуване никога да не е било факт, въпреки че тя някога е съществувала. И казвайки го, т.е. накратко, тази бутилка няма как да бъде затрита от никой, няма такава пряка магия, която да ти го махне от спомените. Следователно, тя съществува, защото се върти в един цикъл и нейната употреба е непрекъснато. Следователно, тази бутилка никога няма да изчезне. Може да стане под друга форма, може да се използва за друго, но факт, тя винаги ще стои тук. Същото е и с смъртта. Видиш ли, смъртта е още една сфера на Вселената. Представете си, че това е смъртта. И представете си, че това е бутилката, за която преди малко говорихме. Това са две сфери, които са успоредно равни. Следователно, както се върти цикълът на бутилката, така се върти и цикълът на човека. Това е едната сфера, това е нашата сфера, което доказва, че човек никога не умира. Тялото на човекът умира, но неговата душа остава. Ражда се друго тяло, което замества старото тяло, но този човек никога няма да изчезне. Може той заедно да се природи с новото тяло, но душата му абсолютно никога няма да изчезне. Както казах, ако един човек умре повече никога не съществува, как по дяволите става това? Не може просто да стоим и да забравим, че този човек е съществувал в един конкретен момент на вселенското съществуване и изведнъж вече го няма. Или по друг начин казано, все едно никога не е съществувал. Няма как някой просто да дойде и да ти затрие спомените за този човек. Конкретно с тази жена, която си отиде. Не може тя да е писала абсолютно всички тези неща в социалните си мрежи и изведнъж, когато тя си отиде, нейната душа да престане да съществува. Няма нищо там. Следователно, тя никога не би трябвало да съществува, което потвърждава теорията с бутилката, че няма кой да дойде да ти затрие спомените за този човек, защото ако нищо не беше успоредно равно, обаче при смъртта на човек, неговата душа умира, изчезва и повече никога не съществува, тези две сфери, за които приказвахме, смърт и бутилка, тези две сфери не са успоредно равни, а това по вселенско правило е невъзможно. Което доказва, че след като умре човек, тялото му умира, но душата му остава абсолютно жива. Всички негови социални мрежи, казвам го защото живеем в едно модерно време, стоят там, той е писал всички тези неща, усещаш неговата енергия. Този човек е жив, просто не в физическа форма. И да, естествено, това нещо исках да го кажа по много по-научен начин, защото съм изписал един гигантски wordски документ на лаптопа с теорията, която исках да обясня. Естествено, не обясних както трябва. Надявам се поне нещо там да сте разбрали. И благодаря ви, внучета, че гледате това клипче. Надявам се да ви е харесало. Отново казвам, не приемайте това, което аз съм казал за абсолютно вярно, защото всеки човек вярва в различни неща. Аз просто изпитвах голямата нужда просто да изкарам това нещо от себе си и да покажа какво аз мисля. Вярвате или не, всеки човек, независимо колко е зрял, колко е осъзнат, има нужда да успокоява душата си по всякакъв начин. Приемете, че това е моят начин да успокоя себе си и да знам, че един толкова прекрасен човек не е изчезнал просто от земята. Защото всички имаме родители и всички ще загубим родителите си в един момент. И може би просто това е моят начин да успокоя себе си и душата си, че когато остана без родители един ден след много време, те няма да изчезнат. Няма нищо лошо в това да обичаш родителите си и да искаш да знаеш, че те винаги ще са до теб. И така, значи това беше. Дайте лайк на клипа, ако ви е харесал. Всичките ми социални мрежи са долу. Последвайте ме в Instagram, защото напоследък спряхте да следвате. И да, това е, внучета. Чао, чао!